Нашата мисия на FinanceU е да решим проблема на финансовата неграмотност. Този проблем се вижда най-ясно при младите и неопитните. Това често води до липсата на яснота къде им отиват разходите и ги кара да живеят от заплата до заплата. Нашето решение на този проблем е да направим приложение, което им помага да следят не само техните доходи и разходи, но и да им дава опция да се създават бюджети за месеца, както и да се слагат цели за годината, месеца, да спестяват за определени предмети. Имаме нещо, което ни разграничава от самата конкуренция, че имаме изкуствен интелект, който помага на потребителите да си съставят бюджети и да се учат как да се управляват финансите. Нашата главна конкуренция, защо сега, а не 2024-2020, е защото изкуственият интелект се подобрява все повече и все повече с годините и ни позволява, и както и инфлация, и като цяло ни позволява да видим разликата между годините. Имаме потенциал на пазара около 500 хора, които биха искали да използват. Но това е защото имаме много тесен избор от клиенти. Имаме конкуренция, директна конкуренция, която доказва, че хората биха използвали приложението в формата на Supermoney. Те са подобно приложение, но ние бихме казали, че сме по-добри в формата на изкуствен интелект, че ни е по-добре трениран и имаме по-добър и по-лесен за използване интерфейс. Имаме недиректна конкуренция, която е във формата на банкови приложения. И като цяло имаме готово MVP, което искаме да ви представим. Така ни изглежда дашборда и като цяло искаме да докато потребителите го използват, да съберем около 100 евро от абонамент, който не е задължителен. Имаме безплатен вариант, има и платен. И даваме оферти през няколко месеца за безплатен достъп. Това е отбора ни и имаме социални мрежи, както и план да добавяме още функции, както и да се свържем евентуално с банки, за да може автоматично да се добавят доходи и разходи. Това са социалните мрежи и сега, ако има време, искам да покажа приложението. Това е нашата логин форма, където като се дадете профил, може да влезете. Имате дашборд, който ви следи доход, разход, в момента колко пари имате. Може да гледате разходите тук, може да гледате откъде идват доходите. Тук виждате бюджети, тук виждате месечни разходи, тук имате минали транзакции и имате различни табли, които ви позволяват да се добавите тези цели, транзакции и всичко. Тук може да ви генерира приложението план за бюджети и евентуално искаме да добавим да засича аномалии в банкирането, например големи суми да бъдат стигани или да се повтаря едно и също тегляне в кратко време. Като цялото време. Добре, как ще се случи интеграцията с приложението на различните финансови институции, тип ОББ, Unicredit, Revolut и прочее, тъй като иска да премахне фрикшен от всеки юзер? Евентуално, като съберем достатъчно статус в сферата и си извадим сертификат, че може да ни се доверяват с такива данни, искаме да се свържем с банките и да ги помолим да не съм много сигурен как да бъдете, не съм го изследвал още. Това е от понеделник нататък го започнеш. Добре, един свързан въпрос. Статуса мислите ли, че ще стане с 500 клиента? Не, но съответно трябва да се разпространи към хората. Значи, може би целта трябва да е по-голяма от 500 клиента. Добре, един въпрос. Казахте, че интелекта ви е по-добър от интелекта им. Да. Каква е разликата и... Нашия е по-нов модел и съответно може да... Не само те да го ползват и да използват по-нов модел, тяхното по-скоро създава директно ви създава бюджет, не който сте поискали, а пък нашето ви дава идеи и ви учи как да сте финансово грамотни самостоятелно без служителство. Мислиш, че е въпрос на интелекта, а не как го промптваш и как го... Това е промпта.
Добре.